Здравейте, приятели! Днес ще ви отведа в корпоративния свят, където ще ви разкажа историята на една успяла българка. Тя работи за един от най-големите софтуерни гиганти, за който ще стане въпрос само след малко. Останете с нас до края на това видео и ще разберете коя е тя. Казвам се Даниел Калчишков, а вие сте с предаването "Как да успееш в чужбина". Благодаря ви, че сте с нас. Днешната ни гостенка идва родом от София, където тя завършва специалност международни икономически отношения в УНСС, където всъщност се сблъсква с първото си предизвикателство, а именно изпитът по немски език. След това тя започва кариера в сферата на финансите, като през 2005 година тръгва за Германия, където е и до ден днешен, но в промеждутъка от тези вече 14 години тя е била също така в Франция и в Русия на ръководни позиции в сферата на финансите и цели 23 години тя прекарва в компанията Wrigley. Отскоро тя работи в сферата на финансите в Microsoft в Мюнхен, където също заема ръководна позиция. Коя е тя и какво има да ни разкаже? За мен е огромно удоволствие да ви представя Даниела Тодорова. Здравей, Даниела, и добре дошла в нашето предаване "Как да успееш в чужбина". Нека да започнем от самото начало, а именно как е преминал живота ти в България и как се зароди страстта ти към цифрите и корпоративните среди. Здравейте първо и много благодаря за поканата да участвам в тази програма и тази инициатива. Спомените от моето детство са много мили и много топли. Имам брат-близнак. Първите ни години до около 5-ти клас прекарахме в едно малко градче до София, казва се Самоков, където живота беше много безгрижен и много спокоен. Имахме село. Преди много години селото беше основна част от живота на децата в България и ходихме на това село всяко лято, където освен игри с наши приятели там имаше известно количество работа. Моите роднини на село имаха селско-стопански ангажименти и ние си им помагахме в тези ангажименти. Още от малка всъщност труда присъства с много силна част в живота и в нашето битие и житие. Около 5-6 клас моята майка взе стратегическо решение да се преместим в София с основната идея, че ще бъде по-удобно, повече възможности за мен и моя брат да следваме и да избереме всъщност пътя в живота си, по-големи възможности, повече университети. И може би тук е рано да спомена, че това нещо е много основно в израстването професионално и като човек за всеки един от нас. Промяната, тя дава един така блъсък и тласък в това какво е възможно и открива много повече възможности пред всеки един от нас. Да се преместихме в София. Около 5-6 клас се случи това. След това продължих да следвам продължих образованието си в СМГ. И тук искам да използвам възможността да поздравя всичките настоящи, бъдещи и минали ученици на СМГ и да ги поздравя с многото успехи, които продължават да постигат и да радват всички нас, които сме минали през този път. Математиката дава доста интересна основа за всеки от нас, дава логика, прави цифрите да говорят и дава отговор, който е ясен за всички проблеми, които се решават в тази област. И може би оттам тръгна всичко. Да има някаква логика, да има някаква структура в това как се решават проблеми и задачи. И мисля, че оттам тръгна моя интерес към цифрите, финансите и логика във всяко едно нещо, с което се сблъсквам и трябва да се намери решение. Ти си била в различни държави, като например Франция, Русия. Ето сега заснемаме това интервю в Германия. Би ли направил едно кратко сравнение от бизнес гледна точка между отделните държави? Има ли специфики в различните държави или света на финансите е еднакъв навсякъде? Може би един кратък двусречен отговор. Да, има.
И другата част на отговора е, навсякъде хората са почти еднакви и са хора. И това прави от една страна работата в други страни трудна, но и възможна. Може би ако започна с България, където около 6 години от моя професионален път се случи, в България е познато. В България законите, обстановката, как се прави бизнес, как се разговаря, културата на работа и живот е позната. Това направи моята работа и началото на моя професионален път лесен. От друга страна, когато аз започнах да работя активно в сферата на финансите и на корпоративния живот, това беше едно време в България, което беше много благоприятно. Имаше надежда, че всичко тръгва в правилна посока, че държавата става подредена, е дисциплинирана и възможностите за успех са еднакви, както навсякъде по света. Това също даде надежда, че това, което правиме в държавата и оставането в държавата е правилно решение. Работата в Германия е дисциплина и правила, но от друга гледна точка това дава също и една предвидимост в резултатите. Изненадите в Германия в моя трудов живот са много малко. По-скоро идват от извън Германия някакви глобални политически развития, но не и от самите хора и средата, в която се работи в Германия. Доста предвидимо, доста дисциплинирано, много структурирано и възпитано, бих казала. Франция, моят опит във Франция, аз се сещам за този период от моя живот с много топлина също и с много мили спомени. Колегите бяха изключително гостоприемни и приветливи. Аз не говоря френски, т.е. те бяха принудени да говорят на английски, докато правихме бизнес заедно, което те направиха, не го правят за всеки. И тук идва човещината, която споменах в началото. Всички сме хора и когато има връзка между нас, която е на базата на добри чувства и емоции, нещата се случват. Това, което е малко по-специфично във Франция, някои неща могат да се случат и по-късно, може и да не се случат. Но какво е това? Важното е да се забавляваме и да ни е добре заедно. Русия беше особено изпитание. Въпреки, че съм израснала и живяла в България и въпреки, че руският език и руското присъствие беше много силно по времето, когато аз бях ученичка, не бях ходила в Русия, докато отидох да работя там. И отидох с особени чувства и може би известно количество страх, как ще се справиме, как ще са хората, как ще върви бизнеса, дали ще се справим и професионално, и като семейство, защото отидохме цялото семейство в Русия. Трябва да кажа, че с нищо не бих заменила опита си в Русия и това преживяване, което се получи през 2,5 години там. Руснаците са много своенравни, много самоуверени, много силни личности и големи професионалисти също, което е база, на която може да се стъпи, за да се прави бизнес. И пак, когато се свържем като хора и разберем кой е къде и че имаме общи цели, бизнесът вървя и се справихме доста успешно. Много интересна история, защото всяка държава има различна специфика, както ти вече каза. Разкажи малко повече за това как получи или как достигна до позицията, на която си в момента в Microsoft в Германия. Стана случайно, както всички хубави неща в живота. Аз съм на позиции, които са около финансовия директор или повече, или малко по-малко, но в тази сфера от доста години. И мога да кажа, че една основна причина, поради която продължавам да успявам или съм успявала в миналото, естествено. От една страна е резултатите, които постигам и начина, по който работя и доверието, което създавам около мене в екипа и в шефовете, които ми вярват.
Но от друга страна е точно това. Хората около мен, които ми повярваха, че мога да се справя и с по-големи задачи. В Microsoft, както казах, попаднах случайно. Те ме намериха чрез LinkedIn. В големите корпорации това сега е много усилен начин на намиране на кадри, на таланти за бъдещето. Търси се различен опит, различно мислене. В момента много се говори за това, че истината е в различията, защото така се стига до някакъв вид прогрес и развитие. И те това търсиха. Търсиха някой, който има достатъчно лидерски или финансов опит, но е по-различен от това, което досега е било в Microsoft. И набираха всъщност някакъв вид пайплайн за бъдещи позиции. Но се случи така, че 2 месеца след като се проведете това запознанство, се откри позиция, за която започнахме да говорим и сега съм там. И може би тук да спомена пак, защото си говорим за уроци и истини по пътя за успеха. Това също, което се случи с Microsoft, от една страна е предизвикано от факта, че няма втори шанс да направиш първо впечатление. И за младите хора, може би това е много важно. В моя екип има млади хора в момента и виждам как тези, които са може би реални в това къде са, какво могат, какво очакват, успяват повече, защото действително имат реална оценка на възможностите си и приемат с пълни шепи познанията и знанията и опита, който имат възможност да спечелят. Останете с нас и във втората част на интервюто, където ще научите повече за актуалната работа на Даниел в Microsoft и какво според нея е успеха и как той може да бъде постигнат.